Здравейте, приятели! В първия работен ден да обявим, че днес започва алея на книгата или панаир на книгата в София. Разбира се, аз насърчавам посещаването на подобни събития, макар че то се организира от, така да се каже, издателската мафия, в която аз съм във война, но все пак на този панаир ще има много стойностни книги. И всяко четене, знаете, винаги е насърчавано, но по този повод да уточня, че на този панаир ще ги има моите книги в паралелните издания, а не в оригиналните, да знаете да не ги купувате оттам. Истински са само тези, които виждате зад мен, а основната поредица, която най-много се харчи за другата, Завет и сказанието, изглеждат ето така. Не купувайте нищо друго. Моите книги се пускат в паралелни издания, за да се печелят пари, и тъй като аз не съм поканен на алея на книгата, а там е поканено бившето издателство, което е част от статуквото, то продава моите книги, за тях не ми плаща нищо и просто печели на ваш гръб. На всичкото отгоре и там повечето книги са и около 20-30% съкратени, което беше, да припомня, основната причина да се изпокараме с тях. Но ходете на панаира на книгите, но специално Добри Божилов, не го търсете на панаира на книгата, защото там не са истинските издания. Ето това са истинските на серията за другата най-харчената така поредица. Ще има линк към нея след видеото, ако искате да си поръчате по интернет. Сега, започваме с обществено-политическите новини. Разбира се, ще започна с една много негативна новина, която е част от общото разлагане в нашето общество. А именно, виждате дечица съседнали на пешеходна пътека и отдават почит на своето загинало другарче. Знаете, едно 15-годишно дете беше убито от мъртво пиян шофьор в центъра на София. Забележете, това е една от най-тесните улици в София. Там да се кара с голяма скорост е малоумие. Но когато цар алкохол командва, това се получава. Тук една майка е направила доста покъртителен анализ. Казва с две думи: няма никакво значение, че отглеждаш деца, че им даваш частни уроци, че са учили здраво две години, за да влязат в английската гимназия, че си ги учил как да пресичат, че какво ли не правиш с тях, правиш, ти си семейство, което прави всичко както трябва, и накрая някакъв пиян дурник, абсолютен дебил идва и слага край на всичко това. И ето вижте извода на жената е: затова пак ще гледаме снимки на поредното семейство, направило всичко както трябва в обществен ред, в който живеем, уж някакво общо съглашение, който е разбит за винаги живот, защото някой друг е обърнал 5 водки, качил се на колата и си е създал собствена задача, в която никой никъде не пристига. И така нататък, тук има и само критика към българския народ. В общи линии огорчението е огромно. Само да кажа, че точно в същото време предния подобен убиец, който уби на Сливница двама души, пресичащи на пешеходна пътека, той се засилил като с скоростта на светлината по булеварда, дори не ги видял, двама души уби, той вече е пуснат под гаранция, защото нямало право да го държат повече от 2 месеца. Да припомня, че убиеца на Милен Цветков, който го блъсна с над 100 км в час отзад и беше надрусан с 4 вида наркотици и алкохол, се отърва с 7 или 8 години затвор и престъплението беше обявено за непредумишлено. Това е пълна гавра с правосъдието в България. Политиците са приели такива закони, че да могат винаги да се измъкват те самите. Това е причината за да се случва. Значи в България политиците правят законите, но понеже законът може да ги хване за някакви техни престъпления, затова винаги в законите са предвидени дупки, за да могат политиците да се изнизват пред тях. И вие виждате, че няма осъден политик. Всички депутати, милионери, министри, крадци, всички те са невинни, именно защото те самите си гласуват законите, през които да се промушват. И този тип разпробити закони се използват в случая и от някакви ненормалници, изроди, пияници, за да се измъкнат. Тоест, факта, че нямаме качествен закон, за да пазим парите на политиците и крадците,
всъщност води до това, че като страничен ефект води до това, че няма наказуемост дори за хора, които примерно не са свързани с политиката, но просто се възползват от тези дупки в законите, които адвокатите много добре знаят. Освен това, има в България, специално по отношение на пътно-транспортните произшествия, властва една чудовищна глупост. Аз нееднократно съм казал, че понякога глупостта е по-опасна от корупцията. А именно, аз не мисля, че политиците, колкото да са крадливи, не искат да решат проблема с пътно-транспортните произшествия. Те искат, но просто това са изключително глупави, неграмотни хора, които нямат никакъв възглед върху нещата, които мислят само за кражби, и когато това им дойде на главата някакъв проблем, те бързат да решат. И единственото решение, което наблюдаваме последни 30 години, е вдигане на наказанията за пътно-транспортни произшествия, без да се взимат фактически никакви други мерки. А само дигането на наказанието не води до нищо, ако това наказание не се прилага. Ако ги има дупките, през които престъпника да се измъкне. Както виждате, дупки има. Ето, убийци, пияници, другирани са на свобода. Какво като наказанията са увеличени? И сега политиците продължават по същата система, непрекъснато да увеличават наказанията, просто за да хвърлят прах в очите. Аз ще ви кажа аз какво бих направил. Вие преценете дали е правилно. Значи, проблема не са толкова тежките наказания. Проблема е да има масови дребни наказания по дребни провинения. В България по времето на Бай Тошо имаше един закон, указ за борба с дребното хулиганство. Той все още го има, но рядко се прилага, който не се прилага за пътно-транспортни произшествия, но няма причина да не се въведе и за тях. Значи, това става дума за дребни провинения, за които мигновено се налага някакво наказание, което мигновено се изпълнява, за да може да има ефект. В случая наказанието, най-тежкото е до 14 дни арест. Това е. Тоест, правиш някакво сбиване в улицата, няма да те съдат прокурори, съдии, да се влачат с години. Тако. Прибирате полицията за 5 дни в ареста, да стоиш там на релсата вързан, да се молиш да те пуснат до туалетната, да спиш така висящ на белезника, да видиш за какво става дума. Примерно, някакво по-сериозно престъпление, бутнал си нечия ограда, нещо си изцапал, хвърлил си буклуци, 10 дни в арест. Това се налага мигновено, няма обжалване, т.е. арестуват те, изправят те още същия ден пред съда, съдията казва 10 дни арест, 5 дни арест, така нататък. Нещо от типа на арестите в казармата, които примерно до 3 дни се налагат от ротния командир, до 5 дни от там командира на полка и така, може до 14 дни арест. Така както в казармата тези такива наказания се налагат мигновено веднага, така и те всъщност се налагат именно на основание на този указ за борба с дребното хулиганство и военния устав е базиран на този указ, защото всеки военен устав трябва да се базира на някакъв закон. А по същия начин го имаше и за дребни такива провинения. Между другото, небезизвестният анализатор, така светски хроникьор Евгений Минчев, той няколко пъти влиза така по този указ в затвора за по 14 дни, защото нещо се скарва с някакви полицаи, не знам какво, не знам що, някакви такива неща, а и той напоследък, понеже е така опозиционно настроен, русофилски, нали, пак са го подпукали, но ето този закон действа и работи, но не се прилага. И аз искам да кажа следното. Караш, примерно, с 50 км над нормата. Спират те, почва едно писане на актове, обжалване, дори да ти го наложат наказанието, т.е. след няколко години трябва да го платиш. Отива в НАП, дали НАП се занимава с хиляди такива глоби по 200-300 лева, това е смешно. Това фактически няма наказание. Наказанието трябва да е друго. Спират те с превишена скорост 50 км, свалят те от колата, водят те в районното и стоиш там 5 дни. И ако си тръгнал на море, тия 5 дни от отпуската ти, вместо да си на морето, ще си в районното. Или примерно хващате, че си карал пил. Добре, завежда се дело криминално, но нищо не пречи незабавно да те вкарат само за това, че си пил, примерно за 10 дни в ареста, да изтрезнееш. Огромен брой. Или примерно да има мигновено налагани глоби, които първо се плащат, след това се обжалват. Преди го имаше това като правило. Тоест, може да обжалваш глобата, ама първо трябва да я платиш. Тоест, ти я плати, па след това чакай 3 години съда да те... И примерно може да се въведе до някакъв размер глобите, примерно до 500 лева, да се плащат незабавно. Тоест, спирате полицая,
вижда, има престъпление, има нарушение, налага ти глоба и плащаш я веднага и после обжалваш. А в Гърция, да как е? Ако те фанат някакво нарушение, направо ти свалят номерата и докато не платиш глобата, не ти ги връщат. Па ти след това, ако искаш, може да обжалваш тая глоба, съди си се там, наймай гръцки адвокати и така нататък. Значи всичко това може да се направи и то ще има въздействие в входа на проблема. Не да търсим наказание 100 години затвор, след като престъплението е станало и човешкият живот е загубен. Ние ще имаме ефект на входа. Тоест, там където са предпоставките за нарушението. Тоест, хората ще пият по-малко, като знаят, че ще изкарат 10 дни в ареста. Ще карат по-бавно, като знаят, че ще изкарат 5 дни в ареста, защото е неприятно. И дори да карат и да пият, след първия арест ще се получат. А не сега... Спират те пиян, он е почва ти обяснява, нали, ми са си за прокурор, какво ще правиме сега и така. Това са пълни глупости. Мигновени наказания, които да се прилагат. Полицаите да ходят с камери, за да не се корумпират, това вече до някъде се реши в интерес на истината. Полицаите ходят с камери и затова много хора взеха да бягат от позицията на Катаджи и да ходят гранични полицаи, защото там може да имат подкупи без камери. Сега сложиха камери на полицаи, той полицаите с камери. Схващате, арестувате, правите тест, отиваш в затвора. Мигновено. Ето това трябва да се направи. А не да налагаме някакви чудовищни наказания, взимам му колата, ама ще му я взема след 5 години, като вземе съдебното решение. Между другото, точно така ще се получи, защото това, което наблюдавате в момента, полицаи взимат коли на пътя, това е абсолютно незаконно и на богатите, адвокатите много бързо ще освободят тези коли. Защото кола се взема с присъда. Присъдата адвокатите на богатия ще протакат с години, то през това време тая кола може и да е ръждясала и нищо не ста. А предварителното вземане с доброволно предаване, нали, с доброволен протокол, това се дава с съгласието на шофьора. Но след това един адвокат отива и казва, да, той е предал, защото е извършил нарушение, но тя още не му е иззета, той може да бъде оправдан от съда, моля, освободете я. И един адвокат за няколко дни ще я освободи такава кола. Тоест, фактически това не е наказание. Богатите ще го научат това и ще продължат да буйстват по този начин. Правилното е богатия да го арестуваш и без адвоката му да има право да оспорва, вкарвай го 10 дни в ареста да се научи. Помните Парис Хилтън, богатата наследница и така медийна звезда, беше осъдена за шофиране в нетрезво състояние на 40 дни затвор. И тя си ги излежа. Вкараха я в затвора, там опитаха се, понеже са богати, да я измъкнат, опитаха се да я оставят под домашен арест. Не, отиде си жената и си изкара 40 дни в ареста. Не е направила никаква катастрофа, просто се е хванали да кара в нетрезво състояние. 40 дни, ами ето така действа системата. И хората ще внимават, а не станат происшествия и започваме да дигаме наказанията, започваме да се казваме колко сме жестоки, утре ще ги бесим и така. Ма това са пълни глупости. Масови, незабавни наказания. Но това, разбира се, не мисля, че днешното герберско ППДБ-ско управление може да измисли. И поради тази причина плащаме и ще продължаваме да плащаме, за съжаление, висока кървава цена. Защото нямаме мозък, а най-много нямат мозък тези, които са на върховете. Сега, след това неприятно встъпление, което бях длъжен да направя, за да посоча с пръст истинския проблем и да посоча с пръст, че политиците отново готвят безумни решения, свързани с наказателния кодекс, а не с това, където трябва. Сега да минем на следващите въпроси, които също са много важни. Те са свързани с политиката, а са свързани и с поведението на партиите и избирателите. От мои източници, трябва да знаете, има вече първи предварителни социологически изследвания, които не се публикуват. Те се правят за партийна употреба и за да си правят партиите стратегиите, но ето, това е мои хора в една партия ми го изнесоха това. Една доста значима партия. Значи това е социологическа прогноза за първия тур на кметските избори в София. Виждате, че никой няма шанс да спечели на първи тур. И виждате това, което и аз говоря, нещо много интересно, е именно
Ваня Григорова и Даян Николов заедно имат около 34%, което е над резултатите на Васил Тързиев и Георги Георгиев от ГЕРБ. Георги Георгиев от ГЕРБ още не е обявен за официален кандидат, но се очаква да е той. Вили Лилков като представител така на софийската така фашистка буржуазия, той си има твърди резултати. За мен този процент е заслужен, защото човека си е последователен, докато е този процент 27, показва глупостта на тези избиратели. Избират Ченге, агент на държавна сигурност, свързан с комунизма, го избират, го слагат, нали, начало на предварителните резултати. Според мен Лилков за софийската буржуазия си е много по-подходящ, но и в тази група има грешки и глупости, така, от които трябва да се възползваме. Сега, но интересното е, ето вижте, на първи тур резултатите са доста разпокъсани, но направено е и проучване какво би станало, ако двата опозиционни кандидата, Ваня Григорова и Диан Николов, са заедно. Само тях възприемам като опозиционни кандидати, защото ГЕРБ и ППДБ са в коалиция, Вили Лилков е също така част от тази дясна част, която е в правителството. Сега, ако приемем, че двата опозиционни кандидати се явят заедно, ето, същото проучване, но ако Ваня Григорова и Диан Николов се явят заедно на изборите, т.е. един от тях отстъпи, резултата ще забележете, те ще водят на първи тур с 38. Тук малко намаляват резултатите при тази схема на тези. Нали? Вили Лилков запазва резултати, тук намаляват малко другите. Интересното е, че се получат, ако се явят двама души, двамата заедно, т.е. един отстъпи, се получат 38, сравнено с сумата на тези два резултата тук, която е 34. Т.е. показва се така наречения синергичен, увличащ ефект, когато кандидата е един и се вижда, че партиите полагат усилия да променят нещо, той почва да води. Сега, ако успеем да направим ето това, което аз отдавна призовавам, един от двамата кандидати да се оттегли, това ще е фурор на местните избори, дори да спечелим само първия тур. Това ще е такъв шамар за управляващата фашистка коалиция, че няма да си напредставя какво ще стане. Така че ето виждате това, което аз говоря, но ето това е реалността, която се задава. И двамата опозиционни кандидати ще отпаднат, защото и ППДБ, и Възраждане, и БСП гледат да вкарат свои общински съветници, издигат собствен кандидат и ще си водят собствена кампания. За мен това е национално предателство и от двете страни. И от страна на червените, и от страна на Възраждане. Но това е политическата реалност. Аз изрично казвам, ако това е структурата на изборите, аз няма да хода да гласувам изобщо. Аз не искам да участвам в партийни схеми за разпределяне на постове, общински съветници и облаги. Но бих участвал в изборите, ако ето това е кандидатурата, т.е. една обща кандидатура, ако можем да я превърнем в референдум за или против правителството. Сега, има прогнози и за втори тур. Ето ги тук са различните прогнози. Сега, независимо от хипотетична победа на първи тур, трябва да признаем, че фашистските сили имат предимство в София на втори тур и ако се обединят, имат шанс. Но въпреки това виждате, че загубата, така да се каже, на опозицията на втори тур ще е много по-малка и ще е много трудно. Гледайте сега, значи ако на втори тур се явят кандидата на ГЕРБ срещу Даян Николов, резултата ще е само 55 на 45. Ако е Васил Тързиев срещу Диан Николов, 58 на 42. Това не е лош резултат за оказване на съпротива. Това ще го коментирам след малко, защото е най-позитивно. И ако се явят Васил Тързиев срещу Ваня Григорова, ще спечели Васил Тързиев с 55 на 45. Но много интересно се получава, ако се явят Георги Георгиев от ГЕРБ на втори тур, виждате тук, той е само на 1% зад Васил Тързиев и не е изключено и да прескочи. Особено ГЕРБ с тия техните гласове в гетата, абсолютно е възможно да прецака Васил Тързиев. Тоест, ако Ваня Григорова единия кандидат, Георги Георгиев прескочи, и вижте на втори тур какво се получава. Георги Георгиев срещу Ваня Григорова, ако е тя, тогава Ваня Григорова ще спечели. Трудно, но ще спечели. Сега, това е единствената хипотеза, която социолозите признават да спечели, но имайте предвид, че това са соросоидни социолози, така по... всички те се финансират от Запада и обикновенно дават по... така...
по-слаби резултати за опозицията, но от друга страна това е тайно проучване, което не се публикува публично, така че може и резултатите да са голяма степен достоверни. Но вижте, дори социолозите дават тази възможност Ваня Григорова да победи Георги Георгиев, макар и с малко. Според мен, ако се случи ето това на първи тур да е единен кандидат, е съвсем възможно да се получи допълнителен увличащ ефект и ето тези малки разлики тук, 55-45, 58-42, да станат още по-малки или дори да се обърнат. Тоест, ако кандидата ни е един, имаме съвсем реален, и ако той води на първия тур, имаме съвсем реален шанс да спечелим изборите. Което имайте предвид, че в София, която никога не е печелена от леви и патриотични сили, това би било чудо. В момента вече чудото се е случило. Левите сили могат да поведат на първи тур в София, което никога не се е случило и преди. Винаги са печелили или на първи тур, или с голяма преднина десните сили и фашистите. Но ето тук виждате, че вече има такава възможност. Т.е. вижда се настроението на населението срещу управляващата фашистка коалиция. Но за да стане всичко това, трябва ето това, което ви казвам. Трябва тия 38% да ги реализираме, а това означава Ваня Григорова или Деян Николов да се откажат от изборите. Единият от тях трябва да прояви политическа мъдрост и да се откаже в полза на другия, каквото и да му струва това. В името на България това трябва да се направи. За сега, за съжаление, това не се случва и сме ето в тази абсурдна хипотеза, при която на втори тур ще отидат кандидатите на ППДБ и ГЕРБ. И вече всичко ще се реши от Вили Лилков, който така неговите избиратели ще трябва да решат към кого да минат, от други и от гетата. Нали? Ще стане една голяма битка между вътре в управляващата коалиция, кой да спечели, няма да е много ясно. Очаквам на този втори тур избирателите на Ваня Григорова и Деян Николов изобщо да не ходят да гласуват, защото ще бъдат силно разочаровани и ще бъдат допълнително разочаровани от обстоятелството, че са можели да идат на втори тур, но техните политически водачи са провалили всичко. Ето това. И за това използвам случая, за да призова отново за единен софийски кандидат. Нека да направим изборите в София на референдум за или против правителството, за или против мафията. И в този повод да уточня, че се задава нещо подобно, не знам дали ще успее, но все пак се задава и то трябва да бъде адмирирано, и това е, че близки до президента хора готвят референдум за 3 март като национален празник. Сега, те ще правят подписка, призовавам ви да я подкрепите, всякакви такива подписки трябва да се подкрепят. Също да не пропусна да ви призова на 6 септември от 17 часа пред НДК има поход за мир, мир и съединение. Това е на същите хора, които правят похода за мир срещу мобилизацията ни за война в Украина. На 6 септември ще се прави голям поход в всички градове, в София пред НДК от 17 часа. Участвайте, разбира се. Но сега сме на темата за президента. А президентски хора ще организират подписка за референдум за запазване на 3 март като национален празник. Сега не се съмнявам, че с оглед на темата и на това, че вероятно президента ще се застъпи, той всъщност вече анонсира тази идея, като обяви, че ще се бори за 3 март, т.е. той някак си ги легитимира. Смисля, че ще съберат подписите, но не съм сигурен, че ще се стигне до референдум, защото виждате, че дори когато се съберат референдуми като тези за еврото, политиците си намират повод да го отменят. Сигурен съм, че те могат да кажат нещо от типа, че към момента на подписката 3 март вече е национален празник, той не е отменен още и няма нужда да се прави референдум. Тоест винаги могат да измислят някаква причина да не го проведат. Но все пак положително е, че ще се направи подписката и ще се види народната подкрепа, па ако стигнем нещо от типа на 1 милион подписа, няма да е зле. Така че подписвайте се, това ще е сериозен натиск върху политиците. Но, както казах, още по-важно е ето тук, на кметските избори, които не могат да бъдат отменени, те вече са насрочени, тях да ги превърнем в референдум и да нанесем поне на първи тур някакъв зашеметяващ удар. Отново призовавам Възраждани БСП да се разберат. Въпреки това, дори политиците не се разбират, ние сме длъжни да подкрепяме подобни инициативи.
призовавам ви да участвате, да подкрепяте, да се подписвате и да всяко нещо, което може да се превърне в съпротива срещу фашистката власт, трябва да се насърчава. Този мой канал също е форма на съпротива срещу фашистката власт и за това да припомня, че рано или късно той ще бъде блокиран и ето на това място Facebook Бай Добри Божилов Видеос, тук се качват копия на същите видеа, които виждате тук. На блога ми www.commentary.com се обявява къде са видеата. В момента е обявен настоящия канал, той не е закрит още, но ако бъда блокиран, ето тук ще обявя къде ще са новите видеа. Това ми е най-стария блог, още преди 20 и няколко години създаден. Той по-трудно може да се блокира. Развивам също и профила си в Twitter. Той още не е достатъчно развит, но да се сприятеляваме там, да се свързваме. В бъдеще може да почна да качвам видеята и там. Това е като защитна реакция. Сега, продължаваме с следващата много-много интересна тема. Именно новите чутовни пробиви на Украина на фронта. Сега, за мен, честно казано, тия новини не са никакви новини, но тъй като ги съобщават, съм длъжен да ги коментирам. Все пак аз съм някакъв анализатор политически, който трябва да разглежда всичко, което се появява. Така, тук някакъв украински генерал се похвалил, че били пробили първата и най-важна защитна линия в Запорожие. Сега да припомним, че защитните линии са три. Така че ако са пробили първата, те изпадат в доста тежка ситуация, защото ще се блъскат във втората, а от двете им страни ще са също, един вид, че са обградени, от двете страни на пробива ще са също руснаци, ще ги бомбардират. Това се признава от западни анализатори, че пробива на първата линия не е някакъв фундаментален проблем, дори да има такъв пробив, между другото, не е някакъв фундаментален проблем за Русия, защото дори показва къде са се набутали украинците и може да ги обстрелва от три страни. Според мен такъв пробив изобщо няма. Това е пробив само по документи. Никакви западни източници не го потвърждават. Това е просто пиар акция, че Украина постига някакви успехи. Но, ето това е, нали, интересна новина, която пускат. Съобщил някакъв украински генерал, и то дори не е от най-големите. Не е Залужни, не е Зеленски. А един от украинските генерали бил казал, че пробили руската отбрана. По принцип да знаете, че във военното дело, като стане пробив на руската, на някаква отбрана, настъпва хаос, разпад и така нататък, а постепенни пробиви няма. Постепенните пробиви са някакви тактически такива настъпления с много жертви, може да са отстъпления от друга страна, но без да се промени нещо сериозно на фронта. Значи, ако видим пробив, ние ще видим украински танкове на 20-50 км зад фронтовата линия. Ще видим те самите да удрят в гръб руските войски, които са пробити и вече са обкръжени. Това е пробив. Това са моделите на Хитлер през Втората световна война. Това са моделите след това на настъпление на руските войски на Запад. Това е модела. Пробив, при който казваш, пробих първата отбранителна линия и се натъкнах на втората и ме мелят с артилерия. Това е някаква пълна глупост, това е пропаганда, но Украина е една голяма пропаганда. И за да разберете всичко това, да ви кажем, да видим истинската ситуация на фронта. Ето вижте един полски войник, който е участвал на страната на Украина. Съобщава, че украинската армия остава без хора, които да се бие. Човешките загуби са огромни. Западната техника гори като клечки за зъби. Това, забележете, е поляк. Статията е публикувана в русофобска Полша. Полша е изключително русофобска държава, защото в миналото е била окупирана от Русия. Между другото, генерал Гурко, когато ние почитаме, и тук има улица на негово име, в Полша се счита за кръволока на Варшава, за някакъв военно престъпник, който участва в потушаване на различни полски въстания, когато Полша е била част или части от нея са били част от Руската империя. Значи в Полша има огромна русофобия и въпреки това там се публикуват такива статии, въпреки контрола над медиите и така нататък. Човека казва, че човешките загуби са огромни, няма храна,
има огромен обстрел и дори поляците спасяват украинците от глад. Ето той казва, наскоро преброих гробовете в Лвов. Старата част на гробището има около 100 гроба, някои от които са от 2014. В новата част са повече от 600. Т.е. забележете, от 2014 до сега 100 гроба. Това, разбира се, е малко, нали? Лвов не е малък град, но в новата част те са повече от 600. Имаме повече от 700 погребени от град, съделени от 700 000 души. В това съотношение е колосално, звучи различно. Това, забележете, е Лвов, откъдето са най-малко мобилизирани хора. Зеленски мобилизира предимно рускоговорящите, а пази тия, дето се смятат за украинци, т.е. той иска да изтребва рускоговорящите. Но, ето, дори в Лвов, гледайте какъв огромен ад. Говори се, че само за последното контрнастъпление Украина е загубила 400 000 души, което при положение, че преди това се говореше за загуби между 500 000 и 1 милион, представете си каква касапница е там. Но ето, вижте, полски доброволец казва реалното състояние на нещата, че за нищо. Много важна информация. Руската армия научила всичко и е наваксала всичко. Научили са се, воюват. Украина просто няма хора, които да се бият. И украинците губят цвета на своето общество. Тук нещо интересно казва за Путин, което е компромат за него. Путин праща плебса във войната, той праща там най-бедните, необразованите, хората, които искат да си изкарат прехраната, а украинците губят цвета на своето общество. Това са загуби, като по време на Варшавското въстание, за което ви казах преди малко. Загиват най-опитните хора, които тези вече са сражали през 2014, тези, които нямат опит, оцеляват в продължение на 4 часа в Бахмут. Тези, които нямат опит, оцеляват в продължение на 4 часа в Бахмут през пролетта. И дава пример с един свой приятел, който е бил главен финансов анализатор в най-голямата търговска банка в Киев. Първия ден на войната той завел жена си децата веднага се записва в армията, въпреки че никога не е бил в нея. Не ги е виждал повече от година и половина, не е бил в отпуск. Една година е седял в окопите в беларуско-украинската граница, сега го прехвърли в Купянск, където подготвя окопите. Той е на малко повече от 40 години. Украинците няма да се предадат. Те ще карят през следващите няколко години, но Европа не разбере, че това е на война с Русия, а не само срещу Украина, загуба ще бъде още по-голяма. Тоест, това е вече пропагандното послание, помагайте с повече оръжие. Но ето тук руснаците казват, че руснаците чакат зимата, за да почнат отново да рушат критичната инфраструктура. Руснаците се надяват зимата да е сурова и да довършат Украина и през пролетта да стигнат до мир и да принудят Украина да капитулира. Тоест, виждате правилната стратегия на Путин, да не дава много жертви, да печели време и да използва климата като оръжие. Ако успее да го направи, наистина това ще е много добро за Русия, защото ще постигне победа с минимални жертви. Друг показател, който показва реалното състояние на нещата, е уволнението вчера на украинския военен министър. Уж постигаме големи победи, уж пробиваме руските позиции, пък гледате, че уволняваме военния министър и тук Зеленски обяснява, че било нужно по-добро взаимодействие с армията, така и с обществото като цяло и така нататък. Назначен е нов украински министър Рустем Умеров от татарски произход. Значи, ето тези показатели казват истинското състояние на войната, което ние го виждаме, но периодично ни паникьосват с някакви глупости от типа на Украина проби руските линии, но ето виждате реалността. Разчистват се генерали, министри, когато работата не върви, така се получава винаги при закъсваща държава, закъсваща армия, това се получава. Това е коментара за днес. Скъпи приятели, надявам се бях ви полезен за всичко. Да не забравяме, че най-важната му част беше първата, в която призовах за реални мерки срещу шофьорите, за пияни и нарушители, за незабавни наказания, което е най-важното, а не за
раздуване на наказателния кодекс, псевдоконфискации на коли и така нататък. Призовавам да се води реална политика и да се мисли, а не да се правят глупости. За съжаление, за сега не се мисли и плаща на кървава цена. Започва панаира на книгата, но моя панаир на книгата никога не е завършвал. Не забравяйте, ето така изглеждат моите книги. Както и тези отзад, другите, които виждате. Това е водещата ми поредица. Търсете я в този вид. На панаира на книгата няма да е в този вид. Към този вид ще има линк след видеото, но разбира се, на панаира на книгите може да намерите доста други книги, които биха ви били интересни. Това е за сега. Довиждане и ще продължаваме да следим политическата ситуация.